Направете път на шефката, шефката и учете се от шефката, шефката. Как се прави дъжд от банкроти, пачки прави, не спира да работи. Бедрие, Бедрие, ти с голямо сърце, на кой ли не помагаш, на душманите болести слагаш. Geliyor, o parayla oynuyor, hepsi altın ona çok yakışıyor. O parayla oynuyor, hepsi altın ve gidiyor. Направете път на шефката, шефката и учете се от шефката.